стотици хиляди китайци да излязат по улиците в северната част на страната. В небето над автономния регион Вътрешна Монголия се появиха 3 слънца. Явлението продължи 2 часа и беше заснето от националната китайска телевизия. Трите слънца се появиха около 9 часа сутринта местно време. Поради оптическа илюзия от двете страни на слънцето се виждаха още 2 по-малки слънца. Гражданите на Чифенг излязоха по улиците и обсъждаха рядкото явление. Телефонът ми започна да звъни. Обадиха ми се от къщи, а също и приятели, които са на работа. Казаха, излез да видиш 3 слънца. Бързо излязох на улицата, за да видя за какво говорят. Според синоптиците явлението е предизвикано от ледени кристали, които образуват високи облаци. Те пречупват слънчевата светлина и създават любопитна оптическа илюзия. Причината за това явление се нарича стратосферен перест облак. Те се образуват в стратосферата на голяма височина. Състоят се само от ледени кристали и пречупват светлината.